Днес ще си говорим за един супер як технологичен трик, който може да преобрази абсолютно всеки учебен час. И да, става въпрос за създаване на образователни игри с изкуствен интелект, и то буквално за минути. Звучи ли познато? Урокът е важен, интересен, но някъде около третата минута погледите на децата просто се изключват. Ами да, това е предизвикателство, което всеки преподавател познава от първа ръка. Обаче, какво ако има начин да задържим вниманието им, без да се налага да прекарваме часове в подготовка? Оказва се, че решението е, изненадващо просто. Значи проблемът е ясен на всички, нали? Да подготвиш интерактивни и забавни материали отнема страшно много време. Време, с което, нека си го кажем, често не разполагаме, да не говорим пък за някакви сложни технически умения. И точно тук на помощ идва изкуственият интелект. Но не като някакъв заместител, а по-скоро като личен асистент. Той е този, който може да свърши цялата досадна работа за минути и да освободи време за наистина важните неща. Ключът към всичко това се нарича промпт. Не, това не е някаква сложна команда, а просто инструкцията, която даваме на машината. Няма никаква магия. Ако обясним задачата ясно, стъпка по стъпка, все едно я обясняваме на ученик, резултатът ще бъде точно това, което искаме. Добре, стига теория. Как реално става тази магия? Нека разгледаме един съвсем реален пример. Ще видите, че целият процес е по-скоро забавна игра, отколкото работа. Ето, всичко започва с нещо такова. Една проста, но много ясна заявка. Казваме какъв тип игра искаме, за кого е, трети клас и нещо много важно, в какъв технически формат. В случая HTML файл, за да се отваря във всеки браузер без да се инсталира нищо. И ето тук идва красотата на целия процес. Първия вариант, който изкуственият интелект дава, е, малко скучен, но с една мъничка корекция направи отговорите смешни, като в предаването, играта се преобразява напълно. И вижте този детайл, просто е гениално. Вместо малко уплашещата за децата категория математика, се появява нещо много по-интригуващо – тайни кодове. А всъщност материалът вътре е същият, просто е представен по много по-привлекателен начин. Добре, а сега идва частта, която звучи страшно, но всъщност е, смешно лесна. Изкуственият интелект генерира един дълъг текст, който се нарича код. Няма абсолютно никаква нужда да го разбираме. Просто го копираме, отваряме най-обикновен текстов файл, поставяме го и го запазваме с разширение .html накрая. Това е всичко. Но една игра, кой да знае, е само върхът на айсберга, нали така? С този подход възможностите са буквално безкрайни. Представете си, например, час по история, в който учениците могат да интервюират истинска историческа личност. Само си представете. С един такъв промпт, изкуственият интелект се превръща в цар Симеон, децата задават въпроси, а на екрана царят им отговаря на живо. Историята просто оживява пред очите им. Добре, математиката. Може ли тя да е забавна? Разбира се. Може да я превърнем в симулация на пазаруване. И веднага създава забавен списък с продукти, а задачата на децата е да смятат ресто. Ето това е учене чрез правене, упражняване на практически умения по възможно най-увлекателния начин. Добре, всичко това звучи супер. Но как да сме сигурни, че ще се получи всеки път? Оказва се, че има няколко златни правила, които е добре да се запомнят. Всъщност всичко се свежда до 3 много прости златни правила. Първо, винаги давайте контекст. За кого е това, което искаме? Второ, не се страхувайте да бъдете режисьор. Ако първият резултат не е идеален, просто кажете какво да се промени. И трето, може би най-важното. Винаги бъдете конкретни за финалния формат. Искате код, таблица, текст, просто си го поискайте. Така че, в крайна сметка, технологията не е нещо сложно или страшно. Тя е просто инструмент. Инструмент, който ни дава повече свободно време и повече усмихнати ученици. Въпросът вече не е как, а какво. Каква невероятна игра или симулация ще бъде създадена първо.